Здравейте на всички, които не гледат. Аз съм Бети Трик и днес ще ви покажа един трик с ластик. Също може да не съм спазил уговорката си, която казах в последния клип, но проблема беше, че бях зает и нямах време да качвам. Сега да преминем към трика. Или обикновен ластик, вижте, разтяга се супер. Добре. Какво ще направя сега? Ще го накарам ластика да мине през пръста ми. Вижте, добре е закрепен, но ако направя това, и той минава през пръста ми. Как се прави това? Трябва ви един обикновен ластик. Аз продават ги почти навсякъде. Хубаво е да е разтеглив. Слагате го така с лявата ръка, не с дясната, с лявата. Аз, когато го правих, се обърквах и не можеше преди да ми се получи. Държите го тук с трите пръста и с палеца. И трите пръста не ги отделяте така. След това пъхте палеца си така, дърпате на тук. Виждате? Сега със средния пръст взимате това тук и правите два триъгълника. И след това слагате пръста тук. След това го вкарвате там и пускате отзад. Получава се една връзка, която като я издърпате, т.е. като дърпнете тук, това минава някакси през палеца ви. И показвате така, дърпате не много силно и показвате, че е добре закрепено. Хубаво е да го направите така, за да не си помислите, че правите... Сега ще ви покажа какво е. И така го слагате и дърпате долу. Иначе да не си помислите, че правите ето такъв начин. Да ви излиза отдолу. Това беше от мен. Не забравяйте да коментирате, харесвате и да се абонирате за мен. Чао!